Уважаеми господин министър-председател, уважаеми дами и господа министри от новото правителство, скъпи колеги от служебното правителство, искам да кажа на всички, че ние не сме тук по историческа случайност. Всички ние отляво и отдясно влязохме в тази сграда, защото българските граждани излязоха по площадите. Те излязоха там, защото отказаха да търпят алчността, арогантността и самозабравянето. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми дами и господа министри, уважаеми представители на медиите. Първо, искам да ви поздравя за вашата всеотдайна работа да осигурите провеждането на нормални и честни избори. Знам, че не ви беше лесно и оценявам усилията на онези, които работиха добросъвестно. Вярвам, че нашето правителство е първа стъпка в установяването на стабилно, стратегическо ориентирано управление на България с един хоризонт. Модерното развитие на България като съвременна европейска държава и гарантиране сигурността и благоденствието на българските граждани с ясни ценности, от които ние се ръководим. Пожелавам на всички вас здраве и успех в по-нататъшните ви дейности. Благодаря ви.